Много неща в живота ни не са честни. Като това, това, това. Време е да направим нещо по въпроса. Представяме ви това, което в Теленор наричаме за всички. Офертите ни са валидни за всички, за тези, които идват при нас сега и за онези, които искат да продължим заедно. Не твърдим, че ще оправим света за една вечер, но е добро начало.